Здравейте от мен, аз съм Ники. Ние отново се намираме на обичайното място месарница Абърдин. Отново сме домакини и няма да готвим, или поне няма да готвим двамата с теб, може би аз ще готвя повече. Имаме гост отново. Специален гост. Тя е изключително талантлива, красива, най-вече телевизионна водеща и не само, доколкото знаме, и певица. Точно така, и дипломиран режисьор също така. Тя е Албена Танева. Здравейте! Здравей, Бени, как си? И аз много благодаря Здравей, за поканата и за това прекрасно посрещане. Много съм добре, щом съм в кухнята и особено с вас, с такива прекрасни хора. Аз обичам да готвя. Я ни кажи как те наричат? Хвърчащото блонди. Теньо Гогов ми даде това прозвище, когато участвах в черешката на тортата, и на мен изключително много ми харесва. И на нас ни допадна. Да. Значи ще те наричаме така. Добре, имаме сделка. Да. Какво ще ни изготвиш днес? Заложих на една много изчистена рецепта, защото смятам, че когато готвиш с качествено месо, няма нужда да бъде много сложно, няма нужда месото да бъде подправено с много неща, много подправки, а по-скоро наистина акцентът да е върху това, че имам един качествен продукт. Така че ще готвя с бонфиле, телешко, блек ангъс, и малко аспержи ще има за гарнитура, магданос, шамфастък, пармезан. Ще има хрупкава нотка, да. И съм приготвила да направя един много приятен като крем от масло с уиски, върху което всъщност ще сервирам аспержите. Са гриловани. Това е страхотно. Звучи ми като френска класическа рецепта, така че... Много елегантно да звучи на мен и много красиво, и съм сигурна, че ще е супер вкусно, защото все пак месото наистина е много качествено. Така че ви пожелавам успех, защото аз ви оставям. Така ли? Айде, се получи добре. Ще се получи добре, със сигурност. Приятно готвене. Благодарим. Ох, Ники, това месо, като го гледам и... между другото, аз не съм човек, който готви много месо, защото по принцип обичам да ям зеленчуци. И ако на масата има месо или нещо зеленчуково като ястие, винаги взимам зеленчуците. Обаче това месо ме предизвика, защото наистина е супер качествено и супер добро. И ми се прииска да го сготвя. Месарница Абърдин разполага с така много висококачествено месо и най-висококачествено месо всъщност се разбира по мраморизацията. Да, така съм чула. Колкото повече мраморизация има, толкова по-крехко става месото, така че със сигурност екипа е избрал така хубава част от бонфилето, за да може да се получи чудесно. Супер, почвам. Хайде! Нещо много важно, да посолим и да напиперим месцето. Задължително условие при говеждото месо. Сол и пипер. Това е. Оставя се за кратко време на стайна температура, за да може солта и пипера да го вкусят и отвътре. И след което го запечатваме. Да, точно така ще направя и аз с това месце. Да загреем хубаво котлона. Ти като готвиш вкъщи, с какво запечатваш месото? Зехтин ли използваш, масло ли използваш или да ти кажа, олио? Напоследък страшно много съм се запалила по гито. Правя си ги, супер. И си правя вкъщи в момента, имам 3 бурканча с ги. Едното е ги с трюфел черен, другото е ги с самардала и чесън. Тоест след като направих гито, сложих 2 скилитки чесън и самардала. И третото е чисто ги. Ти си много напред с материал. Аз нямам такова нещо. И това нещо с квасен хляб, хубав квасен хляб, просто си намазвам отгоре гито и... Страхотно звучи, да. Изключително вкусно нещо. По-хубаво за говеждото месо от маслото няма. Този блендер сега ще направим една много приятна смес, с която ще оваляме месото след като го запечатаме. В нея има, ако можеш да ми асистираш за това, пармезан, галета, магданос и шамфастък. Аз обожавам шамфастък. Супер, особено като е обелен вече. Идеално. Да, това е една от ядките, които има наистина специфичен вкус и в десерти, и в салати, в основни ястия. Наистина много хубаво. Страхотно, значи имаме галета, няма да я сложим цялата, предполагам 2/3 от количеството. Пармезан, шамфастък и магданос. Да. Магданоза с дръжките ли го слагаме или слагаме само без дръжките, листата. Добре. Може да откъснем това, просто долната част и малко зехтин ни трябва вътре задължително, за да слепне това нещо. Аз ще си запечатам през това време месото, мисля. Добре, отивам да си правя мазнината за... Аз продължавам с отделянето на листата от магданоза. Супер.
Ники, кажи ми, с повече мазнина ли трябва това месо сега хубаво или с по-малко? Със сигурност мазнината трябва да покрие дъното, трябва да е достатъчно горещ тигана и долу-горе 50 на 50, 50% масло, 50% зехтин или олио. Ето да ти помогна с месото. Супер, да. Благодаря ти. Гордан Рамзи казва no color, no flavor. Та мисля да следвам неговите. Неговия учител е Марко Пиер Уайт. Той е бил заместник главен готвач на Марко Пиер Уайт и неговия учител казва, без да опиташ с пръст, не можеш да издадеш храна. Така, това е много хубаво. Аз много практикувам и аз в моята кухня. Да. Обичам да опитвам с пръстче. Това са емблематични фигури въобще за кулинарията в днешно време. Те са така представляват модерната кухня в наши дни, едни от основоположниците така на Мишелин културата по ресторантите. Да. Аз мисля, Ники, че това месо е чудно в момента запечатано. Добре. Така посъбра се вече. Искаш ли да ти дам едни една щитки? виличка. Да, щитки супер би било. Искам още има мъничко. и тук по-малки от тази страна. Мисля, че наистина това месо го запечатахме чудесно. Даже ще си го оставям още малко в тигана да се доготвя. Добре, Ники, аз мажа телешкото, докато ще е топло с горчицата. Добре, аз продължавам с магданоза. Да поема хубаво. Ей, така ще си го намажа. После това нещо ще полепне хубаво по месцето. Ще придаде много така леко тръпчив, леко пикантен вкус на месото. Изключително класическа френска рецепта. Не съм била никога във Франция, много ми се иска. И френски език ми харесва, би го учила. Изобщо явно има нещо. Някой минал живот съм била французойка. Между другото, понеже приятелите, родителите ми викат Бени на галено, на френски Бени е благословен. Това е. И си викам, може би ето, има нещо. Може би трябва да учиш френски. Да. Мисля, че така, това месце е готово. Оставям го тук да си почине, така да поеме от горчицата. Според теб този магданоз достатъчен ли ще е за мисля, че е покривката? Достатъчен. Добре. Сега слагаме зехтин, каза първо. Да, зехтинче, галетата. Шамфастъка, магданоза, пармезана. Той ще даде и една соленост също. Шамфастъка също има малко соленост, така че... Магданоза и пармезан. Аз мисля, че сме готови тук. Да, и аз така мисля. О, виж колко е красиво зелено! Много е хубаво зелено. Разкошно е. Мисля, че това ще ни стигне. Това са интересни рецепти, които никак не са характерни дори за ресторанти, професионални, хубави ресторанти в София. Честно да ти кажа, аз смятам, че храната наистина е... трябва да имаме специално отношение към нея. Аз дори когато нямам много време да готвя, предпочитам да хапна буквално някаква салата, нещо по-просто, но да не ям нещо. Да, просто нещо. Наистина обичам да си готвя хубава храна с дъщеря ми. Тя е от децата, които ядат много различни неща. Няма така да яде само пържени картофи и пица и така нататък. Наистина съм благословена с дете, което също е ценител на кулинарията. И тя много обича да изпробваме някакви неща в къщи, да си взимаме, да се поглезим от време на време с някой по-така интересен продукт. Това е чудесно, защото напоследък забелязвам тенденция, която клони все повече деца и млади хора, въобще и по-възрастни хора всъщност да имат проблеми с много от хранителните продукти. Не знам откъде идва тази тенденция, но всъщност още от малки децата започват да имат огромни проблеми алергии. Проблеми, алергии, кое ги отключва, няма ни най-малка представа, но това определено не е много тя добре. Има алергия, за съжаление, към ядки, може да яде само бадеми и орехи. Това не бих могла да го направя с шамфастък, но иначе всичко останало бих запазила в рецептата, ако я готвя и за нея. Много добре изглежда. Виж колко е красиво. Сега ще го сложим в тавичка или всъщност направо, знаеш ли, ще използвам тигана, в който запечатах месото, защото искам да ползвам соковете вече, които са вътре. И ще
Стана чудесно. Така. Сега ще го запечеме в печката за 10 на минути. Мисля, че ще му е достатъчно. Аз не обичам да ям кървясало месо, никак не ми е приятно. Добре, значи 12 минути тогава ще сложим. Не обичам като го режа да тече кръв. Въпреки, че знам, че това е стандарта и много хора предпочитат телешкото по този начин. Но аз залагам на малко по-запечено. Да. Това отива сега в печката. 180 градуса. Да. За 12 минути. И през това време ще приготвим заедно аспержите и маслото. Да направя сега маслото. Това нещо ми хрумна. Правих си масло с водка. Вкъщи ни гости ми идваха. И това беше рецепта, която видях в Инстаграм. Масло с водка. Масло с водка, да. Много ми хареса. Върху препечен хляб, маслото с водка, наистина на стайна температура останало масло. Сега честно да ти кажа, нямам идея като пропорция колко ще е, така че ще експериментирам, да не си напием гостите. Така, ето сипвам уиски. Тоест, много е важно маслото да е на стайна температура, за да може да бравим добре с него. Абсолютно, да. Много е важно това нещо. Пробвам така. Масло с уиски. А добре ли е да ползваме усолено масло, т.е. солно масло, или да е без сол? Би могло да е и солено масло, ще му отива, даже можем да сложим мъничко. Сега ще първо да тестваме, като го разбия с уискито. Това може и в блендер да го правим, но може и на ръка, като е добре омекнало маслото, си попива. Иначе има една стара френска рецепта, пак отиваме към Франция. Кафе дю Пари се казва маслото, което е с над 17 подправки вътре и вътре се слага бренди. Страхотно. Има куркума, има черен пипер, има къри, има лук шалот, бананов шалот. Има още много подправки и е много вкусно, много ароматно. Страхотно звучи. Обичам аз да си хапвам, да ти кажа. Обичам хубавата храна, определено. Обичам да се събирам с приятели, да си готвим заедно. Храната е чудесен повод наистина за така да се радваме на живота. И затова и казвам, че е хубаво да се погледваме с хубави продукти. Мисля, че не трябва да пестим по-добре по-малко храна, но да бъде добре подбрана и качествена, за да всичките ни сетива да се хранят. Много добре изглежда, кремообразно. Много добре. И това е само с една ръка, купа и вилица. Абсолютно, да. Супер! Минавам сега към аспержите. Един продукт, който също много обичам. Обожавам аспержи, дори така да си ги хрупкам. Да, така е. Много аристократичен продукт. Да. Преди много години има теза, че е обявена от властващите тогава, встъпващите на власт през 1960-та. Близо, казвам сега, не искам да говоря точно в годините, но ние сме били, има теза, че сме били основен износител в световен мащаб на аспержи. Имали сме страшно много ниви в Централна България, в Югозападна България и сме изнасяли страшно много, след което встъпват във власт определени хора и обявяват тези аспержи за храна на буржуата. И изгарят всички ниви. И този бизнес умира. За съжаление, но сега пък го възраждат. До към 2010-та има разни ниви малки фермери, които се занимават и сега тази година е малко пик. Вече започваме да произвеждаме сериозно. Аз следя една жена в Фейсбук, мисля, че има група, която отглежда аспержи, има ферма за аспержи. Добре, че има и фермерските пазари, които също успяваме да се докоснем до наистина хубава храна, добре отгледана от хора с отношение и с любов, които правят това, което правят. Все повече млади хора се връщат към малките населени места, започват да възраждат отново забравени практики. Аз се срещам с много такива хора покрай работата си и съм изключително щастлива. Трябва ли да умекват аспержите? Според мен са готови. Трябва да са хрупкави, задължително. Тяхната топлинна обработка трябва да е не повече от 2 минути и половина. Окей, значи сме готови, за да не ги прегорим. Да, мисля, точно че така. Са съвсем окей. Обаче трябва да видиш това. Ето ги! Виж как си отиват, приятелчета. Зелени са, пролетни са. Всичко е готово. Сега ще оставим говеждото да почине, защото много е важно за него. Трябва да почине. Към нашите зрители не бързайте да режете говеждо месо или каквото и да е месо. Веднага след като излезе от фурната,
в зависимост от грамажа на месото има определено време, което то трябва да си почине, така се казва професионално, да почине. Да кажем за 200 грама месо 5 до 7 минути е подходящо, за малко повече вече 10-15 минути и така нататък. Добре, да си приготвим значи чинията може би, през това време докато месото почива. Мисля, че много добре се получи. Да, след като почине ще бъде средно изпечено, страхотно. Я да пробвам. Аз обичам да си пробвам. В аюрведа, докато бях на аюрведа курса, за който ти споменах, докато приготвяхме храната в продължение на 3 часа ни бяха занятията, не трябва да опитваш абсолютно нищо. Нищо, докато не седнеш на масата, докато не кажеш молитвата, не трябва да опитваш храната, защото ти се развалят, вкусовите ти рецептори се притъпяват по някакъв начин. Всичките ни елементи вече са около нас. Да, в много пряка се близост. Да. Сега докато ги режем и докато ги сглобяваме, ти спомена за твоя прякор, хвърчащото блонди, откъде идва прякора. Казахме от черешката на тортата, но според мен първата част от прякора ти е свързана с твой проект, с който ти се занимаваш в момента в днешното време. Аз съм част от екипа на предаването на кафе вече 5-та година, едно предаване с голяма история. И преди 2 години нашата продуцентка Ралица дойде при мен с едно предложение да стана част от създаването на една поредица Хвърчащите хора. Така го измислихме да се казва, вдъхновени от стихотворението на Валери Петров за Хвърчащите хора. Едно прекрасно стихотворение. Ако не са го чели хората, които сега ни гледат, им препоръчвам да влязат в интернет, има го. Вдъхновени от това стихотворение. Защо? Защото идеята на тази поредица е да представяме хора, българи, визионери, които така дават един друг облик на страната ни. Хора, както казах, с визия, мечтатели, но не само мечтаещи, а и избъдващи мечтите си в изключително различни сфери. Ние нямаме лимит на това с какво да се занимават нашите хвърчащи хора. Искаме да покажем, че всъщност хвърчащ човек може да бъде абсолютно всеки от нас. Въпросът е на личната мотивация, да погледнем от една друга гледна точка на държавата, за която се оплакваме, че не е хубава. Че нещо не е наред. Всъщност промяната трябва да дойде от всеки от нас. Да, няма как да чакаме на готово да се случи. Да, знам, че е трудно, знам, че така на думи звучи малко клиширано, но не е клише. Аз вече 2-та година разказвам за такива хора и виждам, че те са абсолютно реални, истински хора и съм изключително щастлива. За моя живот много се промени, Ники, откакто се срещам с тия хора. Аз винаги съм била много позитивно настроена, но съм била малко само съм хвърчала. А сега вече започнах и да действам, защото срещайки се с тия хора, те наистина ме мотивират. Аз самата всеки един ден да ставам и да мисля как мога да подобря моя живот, живота на хората около мен, а дори на тези, които не познавам. С какво бих могла да допринеса за една по-добра България, една България, в която ни се иска да живеем. С по-малко оплакване. Да. Мисля си да сложа аспержи, ето така, тук върху маслоцето. Супер. 2 аспержички. Между другото, благодаря ти много. Е сготвено перфектно. Така ли? Поне по моите стандарти страхотно. Е перфектно. Как с тази шпателка ли да го пренесем в чинията? Да, ще го пренесем, разбира се. Добре, чудесно. Как да го поставим? Да, така е, окей. Аз се доверям на твоята професионална преценка. Палета. Виж колко е красиво. Много хубаво. Пролетна чиния, наистина зелена е. Сега тия аспержи, понеже аз не искам да дават фира, къде да ги сложа? Къде ще са красиви? Още 2 можем да сложим върху бонфилето по този начин и това си е достатъчен акцент. Чудно. Виж колко красиво стана. Много красиво стана. Поздравления. Много ми харесва. Страшно. Ето е моята чиния, благодарение на тебе. Благодаря ти, аз съм направил много минимални действия към чинията. Да, благодаря и, че оцени рецептата ми толкова високо. Високо, едно от най-високите. Благодаря ти много. Благодаря и аз. Бени, Иво, нямаме думи да опишем колко сме щастливи от вашето присъствие, от рецептите, които ни показахте, обогатихте и нас, а вярвам и нашите зрители. Имате право да си изберете на кого да подарите една прекрасна вечеря. От Абърдин. Много им благодарим за щедростта. Хрумна ми една прекрасна идея, когато казахте, че имаме възможност да подарим нещо такова.
Нашата героиня е Диана Радославова. Тя е адвокат, занимава се с правата на бежанци тук в България, така че те да могат да имат достоен живот, да работят, да изхранват семействата си. Мисля, че това е много важно. Преди да дойде войната в Украйна, бяхме малко зле настроени към хората от Сирия, от други националности. Сега покрай Украйна мисля, че се отворихме малко повече към тази тема, което е чудесно. Тези хора наистина имат нужда от подкрепа и от това да бъдат приети. Като всяко човешко същество имат право да живеят добре. Целият ми живот е посветен на мисията да помагат на други хора. Те бяха и в Танзания. Да, няколко пъти в мисии за... и нейния съпруг Антон Радославов, той е режисьор. Да. Имат 3 деца, Тони има и едно от първия си брак, така че той има 4, но Диана и Тони имат 3 деца. Изключително не могат да се видят изобщо двамата, затова смятам, че тая вечеря ще бъде абсолютно. Много вечерята е за тях. За тях. За тях. Значи, за вас е, да, Месаренца Абърдин, чрез тези прекрасни хора, ми подарява тази вечеря, която да се насладите. Благодарим ви много. И ние благодарим и ние за поканата. Беше изключително удоволствие да готвим заедно с вас и така да премерим сили. Какво да премерим? Прекрасно е. Много различни неща направихме. Да. Както казвам, аз с финес и с размах.